Братовчет ми Нейт служи в бреговата охрана и е там вече повече от 10 години. Той не е от хората, които лъжат или си измислят. Много земен човек, практичен, не вярва в суеверия. Разказа ми тази история през лятото на 2022. Карах го да я повтаря няколко пъти и всеки път детайлите бяха същите. Това се случва през 2017, когато го изпращат на фар край бреговете на Мейн за двуседмична поддръжка. Мястото се казва Матиникус Рок и е буквално в нищото. Стига се само с лодка или хеликоптер. Само скали, фар и малка постройка за оборудване. Няма ток, няма вода, почти няма обхват. Фарът е автоматичен, но изисква поддръжка. Обикновено е сам човек, но този път изпращат двама – Нейт и един тип на име Ръсел. Първите дни били нормални – вятър, скука, работа. Проверявали механизма, батериите, генератора, чистили корозията. Вечер – карти, храна, тишина. Нищо странно. До четвъртата нощ. Нейт се събудил около 2 с усещането, че нещо не е наред. Въздухът бил тежък, като пред буря, но навън било тихо. Тогава забелязал нещо. Светлината на фара не се въртяла. Това е огромен проблем. Събудил Ръсел и двамата се качили горе. Механизмът се движел, но самата светлина не. Нещо я блокирало. Вътре имало парче плат, тъмно, като старо яке, заседнало в зъбците. Мокро, слузесто, миришело на гнило. Вратите били заключени, прозорците затворени. Нямало логика. Изхвърлили го и се върнали да спят. На следващата нощ същото. Пак около 2. Пак блокирана светлина. Този път червен шал, разкъсан, мокър, с малки морски създания по него. Тогава разбрали, че това не е случайно. Започнали да заключват всичко, да барикадират стълбите. Но на 7-та нощ нещата се влушили. Нейт чул Ръсел да шепне, но не на Мего, а въгъла. Попитал го. Ръсел казал, че не говори. По-късно го намерил до прозореца, гледащ скалите. Ръсел казал, че е видял някой долу в светлината на фара. Някой, който ги наблюдава. След това всичко тръгнало надолу. Ръсел спрял да спи, да говори, само гледал навън. Говорил за гласове, стените, стълбите. На 9-та нощ чули стъпки. Бавни, тежки, идващи отгоре. Никой от тях не бил горе. Стъпките спрели и тишината била по-лоша. Спали с ножове под възглавниците. На 11-та нощ фарът пак спрял. Качили се горе, вратата била широко отворена. Вятърът влизал вътре. Крушката била развита и поставена в средата на стаята. Това не става просто така. Нейт се вкаменил. Ръсел повтарял, че някой го е направил. Тогава нещо докоснало гърба му. Студено. Обърнал се – никой. Ръсел сочил стената. Казвал, че видял ръка да излиза от тухлите. Избягали надолу и се заключили. Нейт не спал. Ръсел се люлеел въгъла, говорейки на нещо невидимо. На сутринта Нейт използвал аварийния телефон и поискал да ги вземат. Лодката дошла същия ден. Но тогава станало най-странното. Екипът попитал за сигнала за помощ в 2:12 през нощта. Нейт не бил звънял. Телефонът не бил докосван до сутринта. Казали, че чули глас, насечен, който казвал, че има още някой с тях. Ръсел не проговорил по пътя обратно. Напуснал няколко месеца по-късно. Нейт все още понякога ходи на такива мисии. Но никога повече няма да се върне на Матиникус Рок. Това се случи по време на COVID-локдауните.
Беше моментът, в който всички вече бяха полудели от стоене вкъщи, без нищо за правене. По това време бях свободен и си скролвах Тиндър. Пишех на хора и гледах филми и сериали, защото, честно казано, какво друго имаше за правене през седмицата. Започнах разговор с едно момиче, което следвах в Инстаграм от години. Казваше се София, но я наричаха Соф. Живеем в Съфолк Каунти, Лонг Айланд, Ню Йорк, на около от 20 до 30 минути от Хемптънс и около час от Монтаук. Една вечер ми беше скучно и решихме да излезем. Тя живееше на около 5 минути от мен, така че я взех с колата. Отидохме до един близък парк, който беше затворен, и просто пиехме. Веднага усетих, че е малко бунтарка, но по готин начин. Беше от хората, които са навити да прескачат огради и да влизат на забранени места. Много бързо си паснахме и за по-малко от час тя предложи да отидем до Монтаук и да се разходим около фара по вълнолома. Технически мястото беше затворено след залез, а може би и изцяло заради локдауна, не бях сигурен. Но веднага казах да. Обичам такива приключения. Довършихме си питиетата и тръгнахме към Монтаук. Като стигнахме, тя ми каза да паркирам направо на паркинга на фара. Малко се колебаех, но тя беше супер уверена, че няма охрана в такъв ден. Нямаше никакви коли наоколо, така че ю повярвах. Паркирахме и изпихме още едно. Аз постоянно се оглеждах дали няма охрана, а тя ми казваше да се отпусна. Тръгнахме към фара. Да го гледаш нощем отблизо е супер яко, но и леко зловещо. Имаше и нещо странно в атмосферата. Заобиколихме така, че да не сме директно на светлина. Това беше първият ми път там. Тя ме заведе към скалите зад фара, където има нещо като пътека. Осветявахме си с фенерчета. Почти нямаше осветление, освен самия фар. Докато вървяхме внимателно, в един момент Соф, която беше зад мен, ми каза името. Обърнах се и тя сочеше зад себе си. Имаше човек зад нас, върху скалите. С фенерите успяхме да го видим по-добре. Беше с качулка. Не можехме да разберем на колко години е или кой е. Попитах дали работи там, но не отговори. И не помръдна. Казах, че си тръгваме. Мислех, че е охрана, но тогава той проговори. Каза, искате ли да купите от този бял прах? Това не беше облегчение. Беше още по-зле. Защо изобщо беше там? Казах, не, добре сме. И дадох знак на Соф да вървим. Пуснах я да мине пред мен и продължихме. И тогава той също тръгна. Не каза нищо повече. Просто вървеше със същата скорост като нас. От време на време се обръщах и той винаги беше на същото разстояние. Това беше адски напрягащо. Цялото преживяване стана супер напрегнато. Стигнахме края и тръгнахме бързо към колата. Той още ни следваше. Чухме го да казва нещо като «Накъде сте тръгнали?» Очевидно търсеше проблеми. Не отговорих и казах на Соф да не отговаря. Вървяхме бързо и тогава видяхме още двама мъже да идват към нас. Не исках да бягаме, но те започнаха да викат нещо. Стигнахме до колата и осъзнахме, че и тримата са вече до нас. Заключих веднага, секунди преди да дръпнат дръжките. Включих на заден, те започнаха да ритат колата, но не ни последваха. По пътя обратно, сърцата ни биеха лудо. После просто замълчахме. Оставих я и приключихме вечерта. След това сме се виждали още много пъти и още сме в контакт. Но тази вечер още ме побиват тръпки. Беше прекалено близо до нещо много лошо. Приятелите ми мислят, че е била банда, може би. Каквото и да беше, никога повече няма да ходят там нощем. Казвам се Григори. Това е история, която старият ми приятел Иан ми е разказвал много пъти. Нещо, което му се е случило преди години. Наскоро го помолих да ми я напише подробно и той ми даде разрешение да я споделя онлайн,
защото винаги съм я намирал за изключително обезпокоителна. Иан беше от онези хора, които ти трябват само веднъж да срещнеш, за да разбереш, че са истински. Но около 50 плюс, здраво телосложение, кожа изгоряла от десетилетия работа край морето. Работеше като морски спасител и към крайбрежна инфраструктура. Ако нещо се повреди близо до водата, Иан беше човекът, когото викаш. Но той не беше просто изпълнител. Беше водолаз, техник по кораби. Дори е правил дистанционни инспекции за правителството. Беше видял почти всичко. Затова, когато ми разказа тази история, не се усъмних нито за секунда. Каза, че се е случило през 2013, когато го наели от малък окръг в областта да направи инспекция на стар изоставен фар. Окръгът притежавал мястото, но не знаели какво да правят с него. Инвеститори искали да го съборят, историци искали да го запазят, а никой не искал да плаща. Задачата на Иан била проста – да отиде сам, да огледа всичко и да каже дали изобщо може да бъде възстановен. Фарът се намирал на малък скалист остров на около час от сушата. Нищо особено. Около 100 метра ширина, само фарът, малък склад за генератор и ръждясали конструкции. Мястото не било използвано от години. Нямало дори кей, само тясна площадка за лодка при прилив. Иан взел храна за 4 дена, спален чувал, инструменти, тефтер и радио. Планът бил прост. Пристига в понеделник, приключва до сряда, взимат го в четвъртък. Не се притеснявал да е сам. Бил правил това десетки пъти. Когато пристигнал, било тихо, студено, облачно, но спокойно. Въздухът миришел на сол, метал и разпад. Фарът бил висок около 15 метра, строен в началото на 1900-та. Вътре имало спираловидно стълбище към върха. Самият фар не работел от години, но конструкцията била стабилна. Иан направил стандартните проверки – греди, стълби, прозорци. Долният етаж бил изкривен, но проходим. Вторият – празен склад. Третият – стара спалня. Той си постлал на долния етаж до генератора, където било по-топло. Първата нощ била спокойна. Твърде спокойна. Нямало птици, нямало насекоми. Дори вълните не се чували. Само вятър. И той бил слаб. На втория ден дошла гъста мъгла. Толкова гъста, че не се виждало на повече от метър и половина. Изглеждала почти като стена. Иан не се притеснил. Това било нормално за района. Докато работел по стълбището, забелязал нещо странно. Вратата на малък сервизен шкаф, която не се отваряла преди, сега била открехната. Само малко, но достатъчно. Той я отворил. Вътре имало дървена кутия, покрита с мокър мъх. Сякаш наскоро е била под вода. Не я отворил. Затворил шкафа и продължил. През нощта нещо го събудило. Не звук, а липсата му. И тогава чул стъпки по металното стълбище над него. Не слизали, а се качвали нагоре. Иан замръзнал, осветил стълбите. Нищо. На следващия ден претърсил всичко. Нямало нищо, освен кутията. Тя вече не била в шкафа. Била изнесена на стълбите. Той я вдигнал, тежка, закована. Оставил я и излязъл навън. Тогава видял следи. Боси, мокри отпечатъци. Водели към ръба на скалата и свършвали там. Нямало връщане. Опитал се да си го обясни, без успех. Заключил всичко и блокирал стълбите. Тази нощ била по-лоша. Вратата на върха се затръшнала силно. После почукване.
3 бавни удара от вътрешната страна на стената. Ян не помръднал. На сутринта кутията била изчезнала. Шкафът отворен. Тогава разбрал, не е сам. Обадил се за спешно прибиране. Мъглата не се вдигнала. Чакал часове сам. Чул стъпки зад себе си, но не видял никого. Накрая чул лодката. Измъкнали го след залез. Попитали го защо изглежда така. Той казал, че мястото не е безопасно. Никога не споменал кутията или стъпките. Мислял, че може би губи разсъдъка си. Никога не се върнал там. Скоро спрял да работи на терен. Попитал го дали е заради фара. Само каза, че е видял достатъчно.